Здравейте, аз съм Соня Калинова и съм финансов експерт и кредитен консултант, регистриран в БНБ. Занимавам се с финансов анализ на клиенти относно семейния бюджет, консултиране по въпроси за управление на личните финанси, потребителско кредитиране и оптимизиране на разходите по кредитни задължения. С какво мога да посъветвам клиентите си днес във връзка с бъдещото въвеждане на еврото? Най-напред да запазят спокойствие от тази предстояща промяна. Въвеждането на еврото е стъпка напред в икономическото развитие на страната и ние трябва да сме подготвени да приемем спокойно тази промяна, защото тя е за добро за всички. Има много информация в медиите за всички промени, които предстоят, така че да няма стрес или притеснения след 1 януари 2026 година. Превалутирането ще стане напълно автоматично, по фиксиран курс, така че не е необходимо никакви допълнителни действия да предприемаме, нищо свързано с някакви допълнителни разходи. За избягване на риска от получаване на фалшиви банкноти при връщане на аресто, например, това е едно нормално притеснение във всеки един, вероятно, бих посъветвала всички да използват дебитните си карти при разплащанията в магазините или при ползване на различни услуги и да ограничат до минимум кешовите разплащания. По този начин ще избегнат риска и притеснението дали са получили арестото, което е трябвало, дали е точно толкова, колкото е трябвало да получат, или дали банкнотите са истински. Както и ако се налага обмен на валута, нека да го правят само в клон или офис на банка или пощенските клонове, оторизирани да обменят левове, и да не се доверяват на примамливи предложения за по-изгоден курс, защото вероятно става дума за измама. Нека всички да са особено внимателни, когато теглят средства на банкомат, и да не се доверяват на мними служители, които искат да им помогнат при теглянето, искат да им обменят левовете на ръка извън клон на банката, защото със сигурност става дума за измама.